Здравейте хора, аз съм Ники Стоев и днес ще играем пак Clash of Clans. Сега реших да направя този клип, защото Мортара ми вече е левел 3, както и този. Нека да оберем записи. Както миналия епизод, си спомняте, нападаха ме, но сега не сме. Явно. Сега ще продължим да махаме бокуците. Това няма да бокучарници. Това е да. Смятам да видите една битка. Не мога да гледам. А коя беше първата, да? Беше първата, да. Вижте какъв нападнах, какъв слабак. Тук пуснах изор. После джайантите свършиха цялата работа и просто да забързим. Не знам, ама арчерките са много добри на Сет Станхол, защото може да ви потрябват, не знам защо. И ето и битката, и това беше. И само като че аз не спира, и ето и арчерката допълва и става страхотно. Видяхте как да се апдейтнем. Смятайте, искам ето тези, но не мога да ги получа, защото не съм седми танхол. Искам много от седми танхол. Това Тесла, Barbarian King, Dark Elixir Collector, Dark Elixir, Dark Barbarian Hood. Опа. Още един Мортар и последното не му знам името и един Арчер Тауърс. Не знам, това ще бъде всичко този... А не, чакайте. Когато се апдейтне, ще пусна клип и ще нападаме. Смятам това да е клипчето за днес. Надявам се да ви е харесало и до скоро и да се абонирате.